Ето ново видео за ефективността на трихограмата. Това е контролното засичане. Трихограмата е сложена на 19 вечерта. Днеска сме 24 на обяд. Отбелязала съм с листи, с тикс съм залепила поразените листа. Местата, където са поразени листата. Долу-горе се опитах изчерпателно да ги маркирам. И тук имам доста. Така. Трихограмата е специалната трихограма за домати. Взимам си 2 контролни корена. Така ми каза господин Голов да направя снимки, не само видео. Направила съм. И ще изследваме тук. Това е първият корен. Това е вторият корен. Ето го как изглежда. При него пораженията са само и тук. На тези двата листа. Снимам ги контролно. Не, ето и тук има един. Ще го отбележа след малко. Някакъв колтук оставен. Общо взето така изглежда корена. Тази сутрин пръсках с валмек, който мислих, че е само акарицид. Той и за листоминиращи мухи пише, че е бил инсектицид, дано да не убие трихограмата. От самия валмек няма да има ефект за тутата. Това ми е 3-та година с тута. Нищо не помага, никакво пръскане, така че всъщност разчитам само на трихограмата. И тук други понападнати. Вече това е 4-та седмица, в която имам тута. Пръскала съм през 3-4-5 дена с всякакви различни препарати за тута, но напредва. Видях още първата мухичка, пеперутка, и почнах да пръскам, но нещата не са добре. Продължава да атакува. Броят на заразените листа се увеличи за 3 седмици. Не на заразените, но на ядените имах предвид. Още не съм видяла наяден плод, но по листата се вижда. Имам листоминираща муха, мисля, че имам тук. Освен тутата. Така че тази година реших да пробвам с трихограма, която е специално за тута абсолюта. И сега ще видим какво ще се получи.